Изгледа аз само така, че да видя как виждате това. Тук ще правим толкова. В новия сериал Adventure, защото миналата му се провали, понеже миналия сервер беше стар и го смениха. И сега тук това е обикновената тъмва. Нали, дърво, кит за PvP, брони, 45 диаманта, 48 айрон, 9 голдънки и тук извинете, но просто така се случва и ами сега трябва да се запишете, друго не мога да е как просто пишете запис, тире и вашия ник в играта и така да ще стегля победителя на 25 абоната. Ако ги достигна, така че до скоро!